They have actually agreed to be surgically altered. Потребата с лични данни започва, когато потребителите се съгласяват с изкачащите бутони за приемане на бисквитки при посещение на сайтове. Тези кукита са малки шпиони, които събират информация за навиците и предпочитанията на потребителите, предавайки я на трети страни без нашето знание. Пример, представете си следното. Влизате в новинарски сайт и ви приветства голям бутон «Приемете всички бисквитки». Излиза ви километричен списък с текст, в който има множество неразбираеми термини. Вие искате просто да прочетете новините и натискате бутона без да се замислите. В този момент, без да подозирате, вашата онлайн дейност започва да се наблюдава и записва. Всеки такъв бутон крие опасност за даването на съгласие на какви ли не неща. Една трагикомична илюстрация на този феномен може да бъде епизода на саркастично-комичното детско South Park, в който героите се съгласяват на условията за ползване на продукт Human Centipede. В него съгласилите се на условия, без да ги прочетат, разбират, че са приели да участват в експеримент, в който хората се закачат в редичка и аналните им сфинктери се зашиват с устата на човека зад тях. No! Damn it! It didn't read it! End simulation! End the simulation!